Благодаря на всички, които останаха и за последната лекция. Знам, че сте доста изморени след целия ден на толкова много приятни емоции, разговори с колеги, полезни лекции и така нататък. Ще гледам да съм бърз, въпреки че съм подготвил доста слайдове. И лекцията ми е за 15 мита за WordPress, които ще споделя моя опит от работата в разговорите с клиенти. Само няколко думи за мене. Казвам се Николай Кръстев. Занимавам се повече от 10 години с оптимизация за търсачки. С колеги, както казах, развивам Menti Websites, където правим вебсайтове, онлайн магазини, поддържаме. Ниво 8 съм в програмата Google Maps Local Kit, което пък ми помага и за локалната оптимизация. Да, част съм от отвореното общество на Google Developers, GDG София, където с колеги се събираме ежемесечно и говориме за новите веб технологии, част от които са и на Google. В обществото на WordPress съм WordPress editor и контрибютор в екипа на преводачите. Също периодично се събираме да превеждаме. Между другото, честит глобален ден на преводите на WordPress. Днеска е. За съжаление, няма да имаме време тук да превеждаме, но утре ще наваксаме на Contributor Day. И миналата година имах щастието да съм съорганизатор на WordCamp София. Една от нещата, с които се гордея в последно време, е, че успях да вкарам спорта в ежедневието си, защото покрай заседелия начин на живот и малко по-кофти храната, бях качил доста килограми. В общи линии ето такива неща и сега не ги изпускам, но ги избягвам в последно време. Така, както казах, 15 мита за WordPress е лекцията ми. В общи линии много от нещата, които ще кажа днес, повечето от вас ги знаят, все пак сте доста работите с WordPress. Други ги слушаме от 10 години и хората повтарят едно и също. Така че, понеже не съм фен на фалшивите новини, има някои хора, които са като папагали, които чуят, веднага го споделят, не знаят дали е вярно или не, и всеки е в неговия си филм, така че днес на тях иска да посветя тази лекция. Един от нещата, които най-често чувам е, че WordPress върши работа само за блогове. Това, разбира се, всички знаем, че не е така. Но по същество това нещо идва от, може би, от началото на WordPress, защото през 2003 година, когато е създаден, той е създаден като удобна платформа, която да бъде за блогове и да може лесно да се създава блог. Разбира се, WordPress вече над 15-16 години търпи много развитие. Дори тогава още не се е използвала само за блогове, камо ли пък сега. На WordPress се правят онлайн магазини, правят се каталози, всякакви сайтове. Така че определено не е само за блогове. Близо 34% от всички уебсайтове в света се задвижват от WordPress. Точната цифра към онзи ден беше 33,8. Като от януари до този месец, до май, с 1% се е вдигнало, така че темповете стават все по-големи и все повече хора използват WordPress. Като по-голямата част от тези сайтове не са само блогове, а са бизнес сайтове, каталози, онлайн магазини и така нататък. Брандове като BBC America, Sony Music, Microsoft News, TechCrunch, Walt Disney, известни личности като Snoop Doggy Dogg, Sylvester Stallone и така нататък. Всички те използват WordPress сайтове. Част от тях са блогове, друга част са бизнес сайтове и така нататък. Така че в общи линии определено не е само за блогове. Втория мит е, че WordPress е само за уебсайтове с малък трафик. Това предполагам, че е породено от факта, че много от сайтове... WordPress е много лесен за, както всички знаете, лесен за инсталация. Съответно и хора, които нямат много познания, инсталират, правят първите си сайтове на WordPress, инсталират един WordPress, качват една безплатна тема и в повечето случаи тия проекти остават замразени. Съответно, разбираемо е, когато един проект няма маркетинг, когато не му се прави SEO, не се развива въобще като цял този проект и трафика е малък. Но определено WordPress има възможност да, на WordPress има възможност да се изграждат и огромни сайтове. За да проверя точните статистики, се обърнах към сайта BuildWith,
където може и да вадим статистика и да я сегментираме. В случая сегментирах класацията по трафик. Както може да видите в десния ъгъл, извадих статистика за топ 10 000, топ 100 000 и топ 1 милион сайтовете. Съответно може да видите как изглежда класацията за WordPress, къде е WordPress в класацията. Над 36% от сайтовете са в топ 10 000 са на WordPress, в топ 100 000 над 35%, а в топ 1 милион близо 32% от сайтовете са на WordPress, така че определено WordPress не е само за сайтове с малък трафик. Платформата е стабилна, проектирана е да работи гладко и ако се настрои добре и имате качествен хостинг, според мен може да имате огромен трафик и да нямате проблеми. Разбира се, WordPress е адаптивен, може да бъде оформен така, че да поема с малки ресурси да поема малък трафик или да бъде настроен така, че да поема по-голям. Има много разширения, които да ви помогнат, но в повечето случаи, разбира се, трябва да потърсите някой девелопър или екип от девелопъри, които да ви направят правилните настройки. В общи линии WordPress го използват Time, New York Post, BBC America и в общи щом сайтове от този ранг разчитат на WordPress, те са международни, поемат трафик от всякъде, значи определено може да се справи, нали, с всякакви сайтове, с всякакъв трафик. WordPress, третия много разпространен мит е, че WordPress не върши работа за онлайн магазини. Всичките тук, аз предполагам, че има хора, които са изработвали десетки магазини, има такива, които държат магазини. Но пък много често, когато се срещам с клиенти, те имат тия опасения, смятат, че WordPress е блог за блогове или пък чували са, че ако се качат повече от 500 артикула, сайтът става бавен или какви ли не е неща. В общи линии за целите извадих още една класация, отново в BuildWit, където, както виждате, 21% от всички онлайн магазини са на WordPress и WooCommerce, следвани са от Shopify, които са с 19%, надолу са Magento и така нататък. В общи линии отново WordPress е първенец. Това са малко сайтове, изварих примерно сайта WordPoint, има 420 милиона артикула, поне така твърдят на сайта си, доста е урязан от към функции, много е пипнат, много пари са вкарани, но определено от 420 милиона артикула си е доста сериозна бройка. Soul Brother е онлайн магазин за плочи, където може да си купите плочи, там има към 30 000 продукта с огромен трафик, мисля, че е най-големия сайт за Англия. Tarox.co.uk, 40 000 продукта, също огромен трафик има. В общи линии това всичките са сайтове, онлайн магазини, които наистина са големи и определено и това доказва, че наистина това е един мит, който не се основава на истината. WordPress не е достатъчно сигурна платформа, това го чувам постоянно и това беше между другото и нещото, заради което написах тая презентация с голям клиент, който има над 15 бизнеса, съответно за всеки един от бизнесите има сайтове и така нататък. И всичките не бяха направени на WordPress, защото е чувал, че WordPress е с отворен код, съответно всеки може да бърка вътре и да си прави каквото си иска. Не била сигурна платформата. Дали, няма как една платформа да не е сигурна, да говорим, че WordPress, нали, ядрото му е изключително сигурно. Проблема, най-големият проблем за сигурността на WordPress са самите потребители, това как поддържат самите сайтове. Обновяват версиите, имат слаби пароли, пипат, инсталират, каквото им падне, чуят нещо някъде, инсталират го, после какво е станало. Не гледат на нито разширенията, нито темите, нищо. Съответно, това нещо, разбира се, влияе и на сигурността. Повечето от нещата, които... Повечето от хаковете на WordPress не са на самото ядро, те са на разширения и на плагини.
Разбира се, всеки може от вас да направи допълнителни стъпки, с които да защити своя уебсайт. Ако не знаете точно какви неща, можете да отидете да наймете девелопери, които да го направят, но в общи линии има малки стъпки, с които може да защитите своя сайт по начин, по който най-малкото, което е да не ви хакват ботове. Друго нещо, което трябва да се вземе предвид е, че WordPress е най-използваната система, поради което, разбира се, и процента на хакнати сайтове на WordPress е по-голям. И тук е отново факта, че WordPress е много предпочитана от хората, които нямат абсолютно никаква интернет хигиена или пък познание по веб. И заради това съответно и техните сайтове са по-уязвими. Точно в тази класация са включени и сайтове, наистина инсталирани за 5 минути на сървъра и забравени. Извадих една важна статистика. 8% от сайтовете на WordPress се хакват поради слаба парола, което хората, администратор, админ, парола, няма как, нали, да този сайт да е защитен. 61% от заразените сайтове на WordPress са с остарели версии на ядро, теми или разширения, не са обновени и съответно в даден момент бива компрометиран сайта. 52% от уязвимостите, които са докладвани от WP Scan, са причинени от WordPress разширения и 11% от уязвимостите в WordPress са причинени от WordPress теми. Пак казвам, 34% от близо 34% от всички уебсайтове в света използват WordPress. Ако гледаме CMS-ите според W3 Tech, над 60% от CMS-ите в света, които се използват, са на WordPress, така че процентът е много голям. Друг много голям, много разпространен мит е, че уебсайтовете, изградени на WordPress, са бавни. По презумпция, разбира се, няма как платформата да е бавна. В общи линии това го свързваме най-често с лош хостинг, сървъри или настройки, с инсталиране на много разширения, нещо, за което, ако не се лъжа, Дидо говореше на неговата лекция, с блокирани джаваскрипти, дълги CSS или джаваскрипти, с неоптимизирани снимки. Попадал съм на сайтове, които качват директно снимки в RAW формат по 60 мегабайта на снимка. Няма как, нали, тая страница да се зарежи, то цяла галерия. Странни и ненужни редиректи, стари версии на тема и разширения, както казах, много от обновленията са за сигурност, но много от тях са и за скорост. Неоптимизирана скоростта, въобще няма кеширане и така нататък. И разбира се, много е от значение дали вашия сайт, да вашия WordPress сайт е с купена тема или или е къстъм решение. В общи линии, ако имате добър хостинг, нали, при по-големи бюджети с CDN, ако сте настроили сега в момента на 7.2 или 7.3 PHP, работи добре. Разширение за кеширане, примерно WP Rocket, ако имате по-голям бюджет. Ако не, може W3 Total Cache. Използване на Lazy Load за видеоклипове или по-големи галерии. Изтриване на ненужните разширения, които не ги ползвате. Или пък, ако може да не ползвате разширения, директно да сложите някакъв къстъм CSS или директно в кода да напишете нещо, би било по-добре. Оптимизиране на файловете, оптимизиране на CSS и JavaScript и постоянно обновяване към по-новите версии. Няма как сайта ви да е бавен. Извадих няколко примера. В GT Metrics, това е един сайт, който въпреки че е на един от най-спамърските домейни XYZ, все пак е пипнат доста от към скорост, за 2 секунди зарежда и това са главните страници, вътрешните страници зареждат още по-бързо. StableWP.com за 1.8, за 1 секунда Online Media Masters. В общи линии всичките сайтове, които съм показал, са WordPress, така че определено може да зарежда много бързо. Друго притеснение, което имат много от клиентите, с които говоря, е, че тъй като WordPress е безплатен и няма екип, който да го поддържа, съответно и те при нужда няма към кой да се обърнат, което въобще не е така. Разбира се, WordPress, на сайта wordpress.org има огромен
форум за поддръжка, където може да попитате специалисти, които да ви помогнат как да решите вашия проблем. Има документация, в която са описани много проблеми. Можете да използвате сайтове, форуми, примерно в Reddit има групи, в Fiverr, Facebook групи, видео уроци има и така нататък. Разбира се, аз много често използвам и Google с търсене на решение, където веднага ми търсачката ми показва сайт, в който има решение на моя проблем. Има хора, които, разбира се, се чувстват по-добре, когато плащат на някой специалист да свърши тая работа, може да плати на агенция или при по-малък бюджет на фрилансери, които да поддържат, така че определено WordPress има и добра поддръжка. Да не говорим, че събития като WordCamp Plovdiv 2019 има. Те са ежегодишни, камповете са ежегодишни, но пък има митъпи, които са ежемесечни в повечето случаи. И на тези кампове и митъпи може да срещнете с хора, специалисти, които да питате за вашия, да разрешат конкретен казус или ако имате желание да надграждате, да ви кажат възможно най-добрия начин да го направите. Един от другите митове, с които съм се срещал, е, че WordPress има много бъгове по презумпция. В общи линии повечето грешки са породени от лошо написани разширения и теми, от липса на адекватна поддръжка на самите собственици на сайтове. В общи линии, нали, не може да се каже, че една система по презумпция е с много бъгове. Разширенията са като има добре написани разширения, има и лошо написани разширения, както има и добри девелопери, мърлячи. В общи линии трябва да внимавате, нали, какво инсталирате. WordPress определено няма много бъгове, но има много добавки и много теми, които трябва да ги пазите от вашия сайт. Ако има, разбира се, случва се, няма код без грешки, ако има такива, докладват се на wordpress.org и в повечето случаи се чистят бързо. Другото, което доста често чуваме, че щом WordPress е безплатен, той е с ниско качество, като доводите на повечето хора са, че няма как скъпо платени девелопери да работят безплатно и то за платформа, която се дава безплатно, изтегля се безплатно и не струва нищо. В общи линии повечето те не знаят за това общество, не знаят, че е Open Source Community Project, че хиляди разработчици от целия свят работят по кода на WordPress, че много хора го превеждат, че много хора допринасят в форуми, в поддръжка и така нататък, и че всъщност това е ценното на WordPress, хилядите хора, които работят безвъзмездно, за да могат да поддържат системата жива и да я подобряват, разбира се. Едно от най-хубавите неща, които чух по темата е в WP Beginner сайта, че WordPress е open source software, софтуер с отворен код, който е free в смисъла на свобода, не в смисъла на безплатна бира. И в общи линия така. В един сайт намерих интересна статистика, която сметнаха колко би струвало евентуално, нали, кода на WordPress, който е в сегашния му вид, който е от 560 000 реда. Та при 55 000 долара заплата ще трябва, за да се направи WordPress в това състояние, което е сега в момента, ще трябва 151 човека години и общо би излезнал 8 милиона и не знам си какво, като разбира се, тук не смятат подобрения, тук не смятат дебъгване и така нататък. Така че може да си представите наистина колко хора са отделили колко време, за да направят един софтуер, който по принцип един човек би го правил 151 години. И все пак, както казахме, огромни брандове използват WordPress, няма как те да използват нещо, което е некачествено. Или което не си струва. Един от това го вкарах, това е от мен в общи линии, много от клиентите знаят, че WordPress е безплатен и съответно изискват и цялата работа, която да се извършва по сайта, тя да бъде безплатна, защото така са чули, че WordPress е безплатен. WordPress наистина е безплатен, ако искате да се научите да правите сайтове, това е чудесен начин, може да си намерите дори безплатен
хостинг, безплатен домейн, колкото да опитате, инсталирате един WordPress, качвате една безплатна тема и е супер. Обаче, ако искате да имате сериозен бизнес или пък да изкарвате пари и да имате сериозен трафик, определено ще трябва да платите. Разбира се, най-малкото, което е добър хостинг и домейн, ще трябва, ако искате да имате премиум тема, за да изглежда малко по-добре, или пък, ако имате по-голям бюджет, къстъм решение. Къстъм и премиум разширение зависи какъв проблем искате да решите или какъв казус да решите. Модифициране, как, за това, което казах, за сигурността, за SEO-то, за някакви къстъм решения. Поддръжка, разбира се. Така че определено трябва да имате някакъв бюджет за по-сериозен WordPress уебсайт. Друго нещо, което много често чуваме, че всички WordPress уебсайтове изглеждали еднакво, което определено не е така. Има премиум и къстъм дизайни, хиляди, даже може би са и десетки хиляди. Да не говорим, че с пейдж билдерите може да се изгради сайт от нулата и да се сложат всякакви функционалности. В общи линии WordPress може да изглежда така, както човек го иска. Друг е въпросът вече, че на мобилни устройства абсолютно всички сайтове, не само WordPress-ките, изглеждат горе-долу сходно. Така че и това определено не е така. 11-тия мит е, че WordPress е само за начинаещи, което също, разбира се, не е така. WordPress е чудесен за начинаещи, да се научат, да направят първия си сайт почти без да имат знания от код или от дизайн. Но той както е добър за начинаещи, така е добър и за разработчици, които могат да създават цели решения и да надграждат на него. Преди не знам колко години, тъй като аз все пак дълги години се занимавах и с маркетинг, и с оптимизация за търсачки, което пък ме накара в един момент, имах възможност да се правят нещата по-бързо, разработчиците ме отсвирваха, защото викат, това SEO много разбира какво ме занимава. И аз трябваше да намеря платформа, в която да почна сам да си правя нещата. Съответно, бил съм и от другата страна, работил съм с сайтове Joomla, Typo3 и така нататък. Кофти работа. Наистина е чудесен за начинаещите, но когато направих един първия ми сайт, мисля, че го направих за 6 часа или 7 часа. И викаме, WordPress е супер лесен, колко му е тук, инсталираш темата, това, това. Тогава, колкото повече почвах да чета, толкова повече осъзнах колко малко знам. Това беше преди 6-7 години, не съм спрял да се уча, ходя постоянно по курсове и осъзнам, че все по-малко знам. Така че наистина WordPress може да се надгражда много и е една чудесна платформа за както за начинаещи, така и за по-сериозни проекти. Все пак от Fortune 500 доста компании също използват WordPress, като Walt Disney, Microsoft News Center и така нататък. Те надали биха изглеждат като начинаещи. Едно от най-големите глупости, която съм чувал, е, че WordPress е труден за използване. Както казах, работил съм и с къстъм решения, работил съм и с Joomla, работил съм и с Typo3 и с какви ли не. Когато се занимавах с маркетинг, работил съм и в няколко компании. Там работех с сайтовете, които ми дават. Така че WordPress до момента не съм виждал по-лесна администрация. Всяка година става все по-лесна. Разбира се, предполагам, че WordPress от самото начало е създаден за да бъде удобен за начинаещи. До момента вече 15 години се работи да стане още по-лесен, още по-интуитивен и смятам, че наистина е така. Разбира се, и направата на сайта е едно, друго е правилната му администрация, тъй като вие трябва да се грижите и за SEO-то, трябва да се грижите и за модериране на спам коментари, за създаване на съдържание по правилен начин и така нататък. Много неща са. Съответно, това нещо може да ви е трудно, но това нещо не е свързано с WordPress. Това нещо ще ви бъде трудно за всеки един уебсайт, който използвате и всяка една платформа. Даже WordPress в повечето случаи улеснява. Друго нещо, което доста често чуваме, че WordPress не може да се надгражда. Повечето хора се чудят, добре, ако направим един сайт сега, утре имам повече трафик, нали, ще може ли нещо да направим по въпроса, колко ще ми струва, ще мога ли да добавя нови функционалности, ако си направя днес уебсайт, обаче утре искам да имам онлайн магазин, ще може ли да стане. На всичките, разбира се, им казвам, че може и им давам примери. Все още WordPress е най-евтиното решение,
да може да се надгражда. Най-хубавото, което е, когато се правят къстъм решения, в повечето случаи бизнесът е принуден да работи с агенцията, която ме правила сайта, до живот, или докато не смени сайта, докато при WordPress може да го поеме всеки, който работи с WordPress и съответно би му излезнало много евтино. 14-тия мит е, че WordPress разширенията са ненадежни. В общи линии, както казах и преди малко, има добри разширения и лоши разширения. Ненадежните са такива, които имат множество грешки, устарял и неефективен код, проблеми с сигурността, лоша поддръжка. Имам колеги, които се опитват да спестят някой лев, намират платени решения, които да инсталират си ги на сайта, след това, нали, разбира се, това скапва всичко или при апдейт. И после казвате ми, не става с тия разширения, не са окей. Напротив, имаме в повечето случаи разширенията ни спестяват много време, особено при онлайн магазините има решения, които ни спестяват месеци кодене срещу 150-200 долара, така че абсолютно си струват. Разбира се, много е важно да видим кой е автора, както мисля, че на Ванина лекцията тя каза. Трябва да се гледа кой е автора, какви оценки са дали потребителите, използвали ли са го, не са ли го използвали, имали ли са проблеми, да видите колко изтегления има, защото и това също, разбира се, е много важно. Има ли добра поддръжка, какви са вариантите за поддръжка, колко бързо отговаря и така нататък. В общи линии, ако се изпълнят всичките тия неща, няма как да имате проблем с това разширение. 15-тия мит е, че WordPress Premium темите и разширенията струват скъпо, което, разбира се, също е едно от големите глупости, които съм чувал постоянно. Едно къстъм решение би струвало 50 пъти повече, отколкото една премиум тема, примерно. Така че определено не е скъпо и определено си струва да срещу 50 долара, примерно, да вземете много по-добър код, в повечето случаи, защото съм попадал и на брутални теми, които също са платени. Получавате документация, получавате видео уроци, получавате форум за поддръжка, дори съм попадал на теми, които имат лайв чат, директно си чатиш с девелоперите и ти решават казуси. Редовни актуализации получавате. Това няма как да е скъпо. И си струва всяка стотинка, като при положение, че ви пести време или ви решава конкретни проблеми. Напоследък, откакто излезаха много SEO плагини от няколко години, пък чувам доста често, че когато използвате WordPress, няма нужда да разбирате от SEO, инсталирате един плагин, натискате един бутон и едва ли не сте на първа страница. Това абсолютно няма как да се случи. SEO-то става всеки изминал месец, става все по-трудно, материята става все по-обширна, все повече конкуренция има, все повече новости се измислят, Google все повече подобрява своя алгоритъм и така нататък. И плюс това няма как с един плагин да се реши всичко, тъй като както има работа по сайта, така има работа извън сайта, за да може един сайт да се индексира добре, да носи огромно количество трафик и да върши работа. В общи линии за SEO-то трябва да се гледа скоростта на зареждане, да се въвеждат метаданни, open graph данни, структурни данни, alt-тагове, вътрешни връзки правилни, подходящи заглавия и текстове, XML, sitemap и robots.txt, правилна URL структура и това е само работата върху сайта. Извън сайта, външни връзки, сигнали от социални мрежи, локално SEO, guest blogging, influencer маркетинг, дори споменавания на бранда с линкове или без и така нататък. Това са само една много малка част от нещата, които може да правите, за да привлечете трафик и да подобрите вашето SEO, така че това нещо няма как да бъде направено автоматизирано и определено трябва да подразбирате от SEO, за да можете да подобрите вашето SEO. Последния слайд ми е за бъдещето на WordPress, че е било несигурно. Това може би от както се занимавам с това нещо го казват, особено сега пък като излезна Гутенберг вече почнаха злите езици да говорят.
Определено няма как бъдещето на WordPress да е несигурно. WordPress, разбира се, е търговска марка, собственост на фондацията на WordPress. Тя е организация с нестопанска цел, която се защитава марката и популяризира платформата. Както казах, 33,8% от уебсайтовете са на WordPress, използват се от милиони хора. Виждате процента през годините на увеличение на пазарния дял на WordPress. Всяка година става все по-голям процент за все по-кратко време, съответно все повече хора почват да го използват. 60% държи пазара от CMS-ите. Това е на wordpress.com, има една карта, която показва в реално време всеки от сайтовете в WordPress по целия свят, работата му и какво се извършва в момента. Това е на wordpress.com, при WordPress сайтовете, които се хостват на свои хостинги, картината би била много по-голяма, тъй като има много повече уебсайтове. 24,555,661 сайта бяха изтеглени малко преди да пуснат 5.2 версията. Така че в общи линии наистина близо 25 милиона сайта използват WordPress, няма как бъдещето им да не е сигурно. Тия хора, най-малкото, което ако искат да си сменят бизнеса, трябва да мигрират. Малко от тях имат такива бюджети. Откакто излезе на Гутенберг, много противоречиви обвинения, но повечето казват, че WordPress върви в една много по-добра посока, има много повече възможности, билдъра наистина тепърва ще се подобрява и ще може да се използва за много неща, сред които, разбира се, новите технологии, блокчейн, WordPress и блокчейн, друго, което е виртуална реалност. Онзи ден попаднах на първата игра, която е изградена на REST API-то на WordPress. В общи линии хиляди разработчици и дизайнери на свободна практика работят и го развиват. Малки и големи компании, които са част от общността. Накратко, WordPress тепърва ще се развива и съм сигурен, че ни очакват още много хубави моменти заедно. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ви отговоря, независимо дали са по презентацията, че тя беше малко по-лейм, нали, ако имате за SEO, за нещо друго, ако не, може вечерта да ме питате, аз съм тук, както и утре, разбира се, на Contributor Day, който не пропускам от много години насам. Да? Първо благодаря за много добрата лекция, лично за мен супер беше. Въпросът ми е следното, как точно можем да избираме такива теми, които да бъдат до голяма степен защитени, да сме сигурни, че те ще продължат да бъдат поддържани, защото наистина има следния проблем, някаква тема, уж немалък брой има купуване има в TenForest, да речем, при което на някакъв момент вече темата приключва с поддръжката, съответно ние не можем да обновяваме следващите версии, което евентуално може да бъде проблем с сигурността. Благодаря. Ами аз не мисля, че можете да се застраховате срещу това, тъй като все пак изработката на WordPress теми е бизнес. Ако разработчиците в даден момент преценят, че няма да произвеждат конкретна тема или пък преценят, че не им е изгодно и почват да правят приложения за iPhone-и, няма как да разберете, нали, след 2 години, след 3 години, не се знае. В общи линии, когато ние предимно работиме в интерес на истината с теми, предимно работиме с компании от малкия и средния бизнес, съответно повечето от тях не може да си позволят къстъм решения за 10, 15, 20 хиляди лева и избират по-евтини, които може да ги постигнем с теми. Това, което гледаме е, разбира се, да е голяма компанията, да има, ако се купува от Team Forest, където качеството всяка година става все по-трагично, но пък наистина има много, много разработчици, много варианти, които да са подходящи за клиентите. Ако гледаме там колко теми има, как са изработени, в последно време работиме с почти едни и същи теми, които вече чрез разни билдери
добавяме функционалностите, които всеки клиент иска. Но, честно казано, не мисля как бихте могли да се защитите за подобно нещо. Наистина, след 3-4 години, ако компанията спре, просто трябва да направите някакъв редизайн и да смените самата тема. Което пък е добре винаги да имате една дъщерна тема и ако имате някакви къстъм решения, те да се правят в дъщерната тема, точно в такива случаи е много важно. Нали? За да не се прецакат нещата при смяната на редизайна. Някой друг, някакви въпроси? Да. Коя тема бихте препоръчали, която е подходяща и вие използвате за така, за някой по-къстъм решение, не готова тема, ами която е подходяща за доразработване, така да се каже? От темите, които от са... премиум темите. Моля? От премиум темите някой или... Чакайте, даже аз тук не... обаче аз не съм на моя лаптоп. Сега не мога да... Малко след малко ще ви кажа, ако ще оставате на... Ще ви покажа няколко варианта, не мога да сетя точно. Са от платените теми със сигурност мога да сетя за WADA, примерно, използваме понякога DIVI, използваме Enfold. Това са теми, които имат десетки хиляди продажби и които имат наистина по-добре написан код, по-добра администрация, много повече възможности за градиране и... Разбира се, ги получавате срещу $50. Трябва да погледна за теми, които нали, могат да се надграждат, за да ви отговоря на този въпрос, но има няколко, с които предпочитаме да работиме и в общи линии на тях разчитаме при къстъм решенията. Когато го правим с теми, в повечето случаи гледаме да ги изграждаме, когато са къстъм, поръчваме на дизайнери дизайн и съответно ги изграждаме от нулата. Не използваме теми. С кой билдър ги изграждате? Не си билдър. Не с билдър, направо се кори. Да. Както казах и преди това, в много от случаите ние, скоростта е много важна. Когато имате онлайн магазин, когато имате един бизнес уебсайт, там дали зарежда по-бързо с половин секунда или с една секунда, не е толкова от значение, колкото когато имате онлайн магазин, където всяка стотна е от значение и вие губите пари. Така че, разбира се, говорим за скоростта, която днес е един от най-важните фактори за оптимизацията. Така че тя винаги е важна, но разбира се, при онлайн магазините е много по-важно, отколкото при, примерно, каталозите или при обикновените портфолио сайтове. Така че избягваме, когато можем да избягаме от използването на разширения или теми, или пък да не говорим за билдери, които трупат огромно количество излишен код, ние го правим. Когато не можем, вече правим допълнителни настройки на самата тема, на разширенията, за да може да сайтовете да работят добре. Както казах преди малко, оптимизация на снимките, оптимизация на кода, добавяне на плагини за кеширане. Например, виста това се сещам, което може да подобри значително скоростта и да съответно да подобри индексирането на страниците ви. Някой друг? Здрасти, аз да те питам нещо като продължение на темата. Предстои ми да си направя сайт, който ще бъде на 100% къстъм тема написана. Съответно, тя няма да има апдейти от производителя. В такъв случай, на колко време препоръчваш пренаписване на кода? И препоръчваш ли изобщо? Това, често казано, не мога да... Ако няма проблеми, няма да има нужда и от пренаписване. Давам пример при излизането на... Когато Google съобщиха, че е много важно всички уебсайтове да работят еднакво добре на всякакви устройства, било то на компютри, било то на лаптопи, било то на видеостени,
или на мобилни устройства и таблети и съответно трябваше да влезне с много бързи темпове responsive дизайна, тъй като някои предпочитаха да имат мобилна версия на сайта, други предпочитаха да имат десктоп версия и мобилна версия, други предпочитаха да заложат на responsive дизайна. Тези, които заложиха на responsive дизайна, бяха по-добре, защото когато се увеличиха устройствата, в момента един сайт се отваря на всякакви устройства, включително и на видеоконзоли, видеостени и така нататък. Там сайта се уразмерява според устройството, на което се показва. Тогава няма начин да не го направиш. Не знам колко от вас са запознати, но в момента има огромни ниши, където сайтовете отпадат, само защото нямат версия подходяща за мобилни устройства, където трафика всеки месец се увеличава и става все повече се използват и мобилни устройства. Тогава е задължително, примерно, да се пренапише. Но ако 5 години нямаш проблеми с този сайт и съответно няма уязвимости, зарежда добре и така нататък, няма да има нужда. Тук е проблема, ако, примерно, много често сме попадали, идвали се при нас клиенти, които работили са с конкретен девелопер или фирма, те в един момент спират да работят и ти след това с този уебсайт трябва да отидеш при човек, който да, когато е къстъм решението, трябва да отидеш при човек, който да се запознае с стария код, за да го подобри или да измисли някакво друго решение, което е. В повечето случаи ще ти вземат повече пари, отколкото ако използваш някакво готово решение. Но пък си има плюсовете, разбира се. Ако го направиш така, той ще е по-бърз, ще има по-добри резултати и съответно ще върши повече работа. Така че това е в общи линии. Още едно въпрос, че ако може аз да задам. По отношение на third party билдерите, какво бихте ни препоръчали? В смисъл, като потребителство на кода, кой е най-добрият вариант към момента според вас и също време пък да бъде интуитивен като ползване? Благодаря. Ами, аз съм малко блокирал. Един от билдерите на примерно е Visual Composer, който много често се използва. Повечето от големите теми си върват с собствени билдери. Примерно, доколкото знам, и Divi, и Fold, те си имат собствени билдери. Visual Composer има много функционалности, но това са огромни, много тежки билдери. Аз използвам един много лек, който беше, ако някой е запознат да ме подсети и да ми каже... Моля? Не. Site Origin, точно така. Site Origin го използвам. Той е от всички билдери, той е, може би, възможно най-доброто решение, по-леко, по... Там, разбира се, няма чак толкова възможности, но пък има как да се нагодят нещата, така че да може да се добавят. Има и допълнителни добавки към този билдер, които могат да помогнат за още повече функционалности. Но като цяло, ако може да го избягате този билдър, би било добре. Защото и след няколко години, вече като няма да може да махнете Гутенберг, може да има някой друг.